И за първи път влизам в ателието през новата година. Голям студ навън, голямо нещо. Днес ще изчакам Пегия, която след около час ще дойде. Аз съм рано-рано в ателието и сега ще ви покажа какво правя за оставащите 20 минути, в които чакам да дойде Петито. Днес най-вероятно дори няма да се гримирам. Ще видя дали тя ще иска да направим някои грим с нея. А иначе имам много организационна работа, тъй като в неделя имам грим на адрес. Трябва да съм сигурна, че в куфъра всичко има. И сега ще ви покажа как съм организирала нещата. Хора, ако знаете, че сигурно 10 минути приказвам, без да съм си включила камерата. Преди малко ми извънна телефона, затова прекъснах и 20 минути по-късно, че даже повече, 40. Ви се включвам отново. Петя ще дойде след около 20 минутки и докато сме с нея, аз ще си организирам ателието. Сигурно днес дори няма да се гримирам, защото идеята е да си свърша малко работа, да се видим и да сме си наистина като домашна обстановка. В момента върлуват жестоки грипове, вируси и просто не ни се ходи по молове. В същото време е заледена цяла София, доста ниски са температурите в момента и не ми се пък паркира из центъра и трябва да бързам и да се съобразявам с синя зона и така нататък. В София е така. Затова решихме, че ще се видим в ателието. Хем аз да подметна малко работа, хем да се видим. И съм сготвила, много вкусно съм сготвила и за двете ни, тъй като се опитвам да вляза малко в старите си дрехи и не ми се ядат от близкия пазар дюнери, фалафели и така нататък, въпреки че ядат ми се, нали, но не трябва. Искам да ви покажа сега какво правя. Това е голямата чанта, в която ми дойде голямата PR пратка коледна от Sephora. Изпрани парцали и кърпи за ръце, които ще си отидат в банята след малко. Един голям шал, който е тип одеяло, за да мога да се намятам. На мен тук ми е доста хладно, честно казано, в ателието все още. И това нещо го предвидих. Най-вероятно този шал ще си остане тук в гардероба, в който прибирам и дрехите на гостите. И ето какво правя. Тефтерите са заредени вече за тази година. Има и записвания за бала, има записвания и за работилници. Мисля графиците за новите работилници, така че очаквайте ме. Основно в Инстаграм има информация постоянно. Ако не, пишете ми в имейл или под това видео и ще се разберем. Ето какво правя аз в момента. Тъй като в неделя имам един грим на адрес, трябва да отида в дома на клиентката и съм си направила един такъв сет, който и други мои колеги в България правят и страшно много уважавам точно това приготовление предварително. В тази кутийка съм си сложила, разбира се, всякакви еднократни материали, които ще ми трябват за работа от хигиенна гледна точка. Имам пухче за работа върху лице, ножичка, пинцета, еднократни апликатори за спирала, памучета, тампончета за грим, също така и острилка. Като аз от години използвам само тази острилка на Dior. Тя не се продава отделно, поне не в България, но пък идва с всеки един дървен продукт на Dior, било то молив за очи или молив за устни. Така че, честно ви казвам, само заради острилката си струва. Ако щете, вярвайте, обичаме. И ето какво правя аз в момента. Правя тези сетчета. Виждате ли, в една торбичка съм сложила кутийка, която ще събере пудра, апликаторче за пудра, след това кутийка, в която ще сложа от червилото, което сме ползвали за дамата, за визията й, плюс апликатор за самото червило. По този начин дамата ще има всичко необходимо да се чувства сигурна, да може да коригира грима си и когато има нужда да постави още малко пудра или пък да възстанови червилото си. И това е комплект, което съм виждала у американските си колеги гримьори. Много ми хареса и реших, че аз ще го направя за своите клиенти, не само за булките си, но за всяка една дама, която иска да има дълго време устойчив грим на лицето си. Много маничко, сладко комплектче, което ще може да се събере в малката дамска чанта на една булка или абитуриентка, например. Но пък също така може да бъде и под ръка у някоя нейна близка, например у комата, която да държи сета за своята булка. Така че ето това правим в момента, докато дойде Петя, че и след малко, след като дойде. Ето ги тези кутийки, които са за пудра. Аз ги поръчвам от AliExpress. Те са с по-голяма вместимост. Ако намеря линкове, ще ви публикувам към продуктите, защото аз съм много смотана с публикуването, с поръчването онлайн и Орхан ви помага винаги. Ето ги тези турбички, по принцип и в Jumbo може да ги намерите, но цената е безумна просто. Ето ги тези апликатори за пудра, които аз не използвам в
работата си с клиент, работя само с четки, никакви пухчета или бюти блендери не използвам. И ето ги тук малките кутийки. Взела съм си повече, защото много често на самите работилници някоя дама иска да пробва от продуктите на Dior, преди да си ги поръча и вкъщи, или пък е нанесла един продукт, но иска да пробва друг продукт. И аз реших, че ще мога да им дам по много маничко, примерно за още едно-две нанасения. Имам си етикетче, което залепвам и надписвам, и са страшно удобни. Отново са от AliExpress, няма нужда да казвам. И си взех едни много сладки шенца. Те си имат и капачета. 10 мм са. И само да намеря капачето. Ето го капачето. И по течни текстури фондютен много добре върват през тях. Аз вече съм пробвала, като съм си отсипвала за вкъщи от фондютен да пробвам. Така че мисля за работа за куфара, просто да си направя един сет с любими фондютени, да им сложа етикетче с имената и да не мъкна стъклени или големи пълноразмерни бутилки. Просто знаете, гръбнака ми не е добре. Правя всичко в посока да облегча работата си и в същото време да съм в помощ на клиентите си, а не те да не могат да разчитат на мен. Тук имам едно кафе с кокосово мляко или така нареченото Bulletproof Coffee. Любимата чаша все още е жива. Виждате колко време я имам. Допивам си водата от колата, просто я взех с мен, защото в колата щеше да замръзне. Не е този път вода от вкъщи, за съжаление. И трябва да взема и вода за ателието. След малко, като дойде Петя, ще се разходим. Тук има един магазин на Лили. Имам да купувам някакви работи, така че ще се разходим до там. И започвам сега да правя комплектчета, докато Петя дойде. Ама надух ли ви главата да ме видите и мен? Ето, без абсолютно никакъв грим съм, както казах. Ами готова съм, направих около 30 сета такива, като кутийките ми за пудра са с различни капачета и сложила съм тези, които са с черно, прозрачно и бяло капаче. Имам още с синьо и с розово и те ме дразнят някакси до черното и ще ги използвам в крайен случай или нещо друго ще слагам в тях. Не знам, нещо някакси ме дразнят естетически. Подредих си отново кутиите и сега отиват отново в шкафовете тези кутии, затварям ги. Това отива в куфара, за да съм сигурна, че ще го взема. В събота имам индивидуална консултация тук с една много млада дама на 17. После имам вечерта и две клиентки, които ще дойдат в ателието, така че отново ще съм цял ден тук. Имам да чистя четки, които видели сте този несесер в предишния влог. Имам да чистя четки, да почиствам гримове. Трябва да изляза до пазара Димитър Петков, който е в непосредствена близост, да взема нещо сладичко за хапване тук и минерална вода, защото нямам достатъчно вода. Айде да се стягам. Между другото, Петя още не е дошла. В 10 часа ми се обади, че е пътувала към мен. Нищо не казвам. Чакай, си махна. Глупости. Излепо. Стой с яке, тук е студено, не се прави. Това е тая Петя. Пием чайче и сега ще отваряме подаръка ми от Мюнхен, нали така беше? тихия лукс, ма той винаги, той не е бил модерен, той си е бил, как да кажа, ние тук си говорим, нали? Ето, какво имам. Тя много добре знае, че ароматите на Байредо все още не са ме спечелили, въпреки че хартията е ароматизирана с бланш и много ми харесва. Много е... Бутай! Така. Поне имаш и маникюр, красиви пръсти, туйоно и... Само да не се види разваления лак. Глупости. Красиви пръсти. Много красиво. Аз мислех, че е червило. Каза се мултифункционален стик. Ето го. Бруталия. Петя на очите е с него. Петенце, на очите... Не се вижда. После ще те заснемем на хубава светлина. Аз си много малко съм сложила. Пробвах тук да залепя едни мигли на цяла лента. Взимам ги да ги пробвам. Ето ги, тях. На Лум сходих до Лили заедно с Петя, която си тръгна преди около час и имам около 20 минути да напусна къщата, ателието, защото ще ми изтече зоната. Имам да правя още работи, като например да видя какви подаръци имам останали от брандовете, които подпомагат моите работилници, за да мога да навреме да поръчам още и да няма хора без подаръци на грим работилниците. Няма такива хора, които са останали без подаръци на грим работилниците и на индивидуалните консултации. Абсолютно за всеки е имало такъв. Дори един път няма да забравя да се наложи да ги пращам лично по куриер подаръците след това, но за всеки има, няма проблем. И това, което остана да направя сега е да
си измия използваните чаши и чини тук с Петя. Между другото сготвих на Петя, защото се опитвам да вляза в някакъв режим и не исках да ям от вкусните дюнери, които продават до нас. И те не са просто дюнери. Дюнери са наистина... И особено фалафелите са страшно хубави и ги предлагат с една прясна и добре овкусена салатка и са с шамфастък тези фалафели. Дояжда ми се да не се разприказвам повече. Та-да! Това остана да направя и да тръгна. И може би от колата ще звъня на брандовете или пък просто като се прибера вкъщи, после ще им пиша мейли. Ще видим как ще се получат нещата. Имам да чистя козметика много. Като знаете, аз употребявам на козметика, не продавам, не правя гивауей с нея. Много пъти съм обяснявала защо. Или малко по-късно в този влог ще го направя пак, или няма да го направя просто. Та-да! Айде, вземам се! На едната площадка имаме една празна картина. Просто чакам сина ми да ми нарисува нещо, за да си я сложа тук. Какво ме чака на дивана? Чуче, какво става, моето момиче? Защо се вълнуваш, моето момиче? Защо? Диего! Я да си седна аз при вас. Айде, малко почивка, малко телевизия, малко плетки, тюной. Да! Днес съм решила да направя една супа от карфиол, като имаме карфиол, малко лук, малко чесън, масло, винен оцет, олио и сметана. Мисля, че пармезан се слага накрая и суха мащерка. Залавям се с обработката на продуктите и ще ви покажа стъпка по стъпка. Имаме малко пилешко месо, което ще хапнем. Това е черен пипер. Просто последния път Орхан пак беше пазарувал той и си купил черен пипер в несвяст. Той така пазарува, не мога да се оправим. Айде, започвам. Запържвам лук и чесън директно в тенжерката в масло и съм приготвила на розички карфиола, който ще сложа, едно купче зеленчуков бульон и изсушена мащерка от моята в градината. Карфиола е много вкусен, уверявам ви в това. След това наливам вода, добавям купчето бульон и съм готова да добавя и сметаната, която е течна сметана и тази с висок процент масленост. Такъв процент масленост дава повече плътност на ястието и повече кремообразност. Карфиола ми вече е на малки розички и го добавям към сместа на супата. Увеличавам степента на котлона, за да докарам супата до завиране, след което го намалявам и я оставям да къкри 10-15 минути или до пълна готовност на карфиола. Той трябва много да умекне. Добавям черен пипер от този, който Орхан е купил. След това малко оцет, буквално чайна лъжичка или половин чайна лъжичка за това количество. Изливам всичко внутри булета и го завъртам няколко пъти. По този начин, не спасатор, супата става кремообразна и пухкава, като пяна. Добавям пармезан и пилешкото филе и на здраве. Откъсвам ви за малко от тая сладка картинка. Тук ми е следващата плетка и искам да ви покажа нещо. Знаете, че домът ми не е завършен, не е подреден. С Орхан просто не ни стигат силите. Това, което искам сега да направя и ще си направя един бърз проект тип скица, е между тази стена тук и между тази колона. Искам да сложа една висяща система за организация. Тя е на пилони от IKEA, казва се Elverly. Ще изпиша на екрана тук отдолу, как се казва, защото наистина не знам точно как да я кажа и дали така се произнася. И искам тук да бъде, тя ще бъде на рафтове и чекмеджета, които висят просто в пространството, за да си сложа всички цветя, които в момента стоят на пода и умират, защото сме с подово, им е много топло и няма къде да ги сложа просто. И също така да организирам малко ето този хаос, който е тук. То това нещо няма да изчезне с тия обувки, но искам и да отделя двете помещения. Този коридор тук, който води на столовищната площадка нагоре към кухнята. Ето, виждате. И да е просто стилово да се отдели, без обаче да е стена. Да е една идея по... Даже не знам как да го кажа. Да, разбрахте ме, надявам се. Също така, тук завъртам се към хола. Вие знаете как изглежда хола. Този плод също е време да го оправим тук. Аквариум няма да има.
Рибките са ни просто на доизживяване. Аквариума седи докато те са живички. Имаме много възрастни риби и сомчета, които се плодят. Тази част тук много искам да направя кът за четене, като тук са много стари книги от къщата ми, когато родителите ми се изнасяха. Аз пожелах някои от книгите и те ми ги дадоха. И много искаме тук да бъде кът за четене. Тази палма не е сигурно, че ще остане тук. Или може да отиде тук в този ъгъл. Или може да отиде ето тук, защото тук мислих да има конзолна маса с едно огледало, но не знам до кога ще стигнем до това нещо. И тук мисля да има един тиви шкаф, който да бъде отново бяло с дървено покритие, да повтаря целият мотив. Тази система, която ще стои Елвърли, отново ще бъде в същият мотив, бяло и дърво. И ето виждате, ще го равня на самата колона. Това ще бъде и смятам, че ще бъде добре. И се връщам при кученцата си. Чуча ви показва как изглежда дрешката и отдолу на корепчето. Чучи, нали бе, Чуче? А, какво си сладко чучи ти? Да, мушичка. Ей, сега ще ви покажа и новата плетка. Ето и нея. Отново е за чуча. Тук вече съм използвала само две нишки от Алпака 2 на Исагер. Много приятна прежда, между другото, за плетене. Изцяло от осморки ще бъде дрешката. И съвсем скоро, както се вижда, ще я завърша. Тя ще е пак така топличка като тази. Само, че една идея по-обемна и няма да има полуяка. Ето ме пак на познатото място. Просто е нов ден. Събота е 8 часа все още. Аз съм тук от 10. Имам индивидуална консултация с порасналата дъщеря на моя близка. И климатика работи от рано. Просто исках тук да се позатопли малко. Не знам какво случва с тази сграда. Чисто нова е, но теца не е пусната. Трябва да имаме тец. Има някакъв проблем с строителя. Още е хладно, но денят не беше толкова студен, колкото онзи ден. Тръгнах си от вкъщи на минус 6 и пристигнах в София на минус 6, така че надяваме се на по-добри температури днес и малко повече слънчице, за да може наистина да ни е една идея по-топло днес тук. Приготвила съм почти всичко. Приготвила съм си кътчето там, опа-поп, не мога да се оправя, кътчето с храна. Като аз ви казах, в кварталното магазинче в градчето, в което живея, докарват едни прекрасни тарелки с много вкусни соленки, сладки, различни видове, които не са със студен, хладен вкус и само на вид да докарват детството ни. Нали, разбирате, аз са като ги хапнете и то се топи в устата и всичко ви се връща в ръцете на баба и ви става на топличко хубавичко. Докарват малко в това квартално магазинче. Даже не знаех коя е пекарната, тъй като са с едни фолия завити тарелките, от които ни сипват и буквално има на малко етикетче, на което аз нищо не мога да чета. Един път питах, те ми казаха и аз забравих и честно казано ме досрамя да питам втори път. И от чудо, тук на пазара Димитър Петков, почти на ъгъл с Александър Стамбулийски, има прекрасна пекарна и се оказа, че това е същата пекарна, която носи до там сладки, до моето градче, до София, до моя квартален магазин. Така че не може да си представите какво беше щастието ми, когато я видях. Хапнах си доста преди да откажа тестото, поне за сега да е, нали, знаете, при мен. Тези опити завършват най-често с неуспех. Много се радвам, че ги имам наблизо до себе си и радвам клиентите си, приятелите си, познатите си с тях. Моята пекарна се казва Пекарната и е на Димитър Петков, почти на ъгъла с Александър Стамбулийски. Започвам да се оправям, като съм си донесла нещата от вкъщи. Ето ги и тях. Несесер с гримове. Тук са всички продукти на Радиант, които страшно много харесвам. Продуктите на Диор, които ми бяха подарени последно като част от така коледния ми подарък от тях. И тук имам голямата пратка, която дойде от Додис. Вчера ли дойде или онзи ден? Не си спомням, но да, дойде. Вчера ги снимах за Инстаграм, така че може би заради това се бъркам. Това е нова колекция на Vibo. Много любими продукти имам от Vibo и мисля, че хората, които ме следват в Инстаграм, са наясно с това. Нямам търпение да им пробвам новите продукти, като те са ми пратили всички три очни линии с блестящи така ефекти. Аз много харесвам техните блестящи очни линии. Имам абсолютно всички очни линии от My Treasure Collection, My Treasure Chest. Се казваше една предишна колекция. Едната я щупих и апликатора, защото бях много груба и го чекнах в опаковката, така че я загубих, но останалите две си ги ползвам и все още си ги имам. А това е бранда NAM.
който може да откриете на сайта на Додис. И имат доста интересни неща. Аз си избрах, между другото, фондютена, който е минерален прахообразен фондютен. Има една много яка техника за нанасянето му и се надявам да има възможност да ви я покажа. Аз избрах 01 Naked, тъй като от бранда ми казаха да си избера. И истината е, че не съм много сигурна какво съм избрала, защото самата текстура е доста странна и ми е много интересно да поработя с нея. Този Beauty Blender е го тук. Малко е твърдичък на пипане, но все пак не съм го мокрила. Той е доста интересен, биоразградим е, веган е и може когато приключите с него да го почистите добре, да боднете някакво семенце в него и да го засадите директно в почвата, да бъде той първа влажна среда за растението, което ще се развие от него. Това е доста умно, но имайте предвид, че Beauty Blender-ите не е, защото Beauty Blender е бранд и трябва да спрем да наричаме всички гъбички за грим, които приличат на Beauty Blender, Beauty Blender, но тази гъбичка Smart Flawless Blender от NAM е... просто трябва да я изхвърлите след няколко ползвания. Няма как да я почистите добре, разберете, това е галерия, която задържа доста мъртви клетки, микроорганизми, всякакви видове плесени, гъбички, себум, грим, ако щете, който също е органично съединение. Така че не можем да ги почистим добре тези гъбички. Аз също ползвам гъбички, не ползвам за клиенти и ги изхвърлям. Изхвърлям ги. Така че вие решавате колко и как да инвестирате в тези продукти. Ето го съм фондютен. Виждате ли колко е тъмен? Тук как изглежда тъмен? Бронзов, златен, само че на кожата, когато се втрие добре, интересното при тези продукти е, че трябва наистина да го втривате доста добре, т.е. да има едно разнасяне, един бленд, за да може самия продукт, който е прахообразен, да свърши работата си, да се превърне почти в кремообразен, добре да се нанася върху влажна основа, върху някакъв все още не попил хидратант, някоя база, която също все още е мокра на лицето. Трябва просто да се поработи, не можем ей така да плеснем тези продукти. Тези продукти са интересни, доста хора ги ползват като вариант да не ползват кремообразен продукт. Всъщност е доста интересно, че ако го ползвате просто така върху лицето, без отдолу кремообразен продукт, т.е. без фондютен или някакъв отцветител за лице, можете да направите беля с кожата, така че ще ми е интересно да ви го покажа. Ето тук има един балсам, който ухае доста странно, много опушено, много дървесно, почти като някой ориенталски тъмен парфюм, не знам. Не е моят аромат, иначе е доста интересна, лесно топяща се текстура. Вече го пробвах, така че ще си остане за мен. Имаме сенки, които са много интересни, всъщност са доста лекички, не са чак толкова блестящи. Имаме интересен хайлайтер, който пък хайлайтер изключително много прилича на Виде. Всички виждаме на кого прилича този бранд. Прилича на Fenty, няма какво се лъжим. Този хайлайтер малко прилича на хайлайтера на Fenty, с който Fenty започнаха. Само че, какво беше? Мъни, трофи, нещо си такова беше. Тук имаме прахообразна пудра, която изобщо не съм пробвала. Само че този хайлайтер е доста червеникав, не толкова блестящ, по-скоро е металически, докато хайлайтера на Fenty, който имам, е една идея по-блестящ на частици. Тези червила са брутални, носи ги последните 2 дни вкъщи, това са течни червила и те са като много плътни глосове, изключителни са. Не съм пробвала моливите, които са в съответстващи цветове, така че ще ги пробвам и ето ги бруталните блестящи очни линии, много ги харесвам, това нещо не мърда, да го използвам и за ефекти и за всичко. Тук са кремообразният бронзър, между другото колекцията предлага 2 ружа и 2 бронзора, аз мисля, че не открих цвят. Моят е кораловият цвят. Има и един по-цикламен, по-розов, както и бронзиращия стик. При мен е по-студения цвят. Не знам защо така се е разслоил, честно казано. Те си имат топче за разбиване, но топчето не оправя това разслоение. Но предполагам, че всичко е наред с продукта, защото доста еднородно излиза от самия флакон. И така, при мен контуриращия доста е студен, за моята кожа е добре, на някои хора може да бъде прекалено сивещ, имайте го предвид. Тук има един много як глос, който е основно блясък, не е толкова гъвкав или хидратиращ на устите, боже, говоря 100 часа, няма да ви показвам всички продукти, де. И тук имам един Hot Chocolate Face and Body Bronzer, ясно е на кого прилича, нали? На Too Faced, шоколадовите им бронзери, само че е доста по-голям. И един много интересен коректор, който малко е воднист,
Но всъщност пък доста интересно стои на кожата, но аз съм го пробвала само на ръка, за да му видя консистенцията. И е доста голям. Той е на Lovely, друг бранд, който може да откриете на сайта на Dodies. 2 в 1 Whipped Cream Concealer, т.е. Fondutain и Concealer. Така че сега ще го видим как е. Аз не харесвам много комбинираните продукти, но пък един от най-любимите ми коректори всъщност е комбиниран продукт. Този на Dior, знаете, Forever Skin Correct. И съм си взела и стика на Байредо от Петето, който тя ми подари онзи ден на срещата ни. Ами това беше кутията от Dodies. Те са решили, те са ми ги пратили. Аз избрах само този цвят и цвета на фондютена. И сега ще видя да направя нещо с всички тези продукти. Не знам дали ще снимам, не съм сигурна, че ще имам време, защото искам да почистя с пръсмокачка и да мина с парцал. Тъй като доста кава внесох в ателието. Това е, ако сте го забравили как изглежда от предишния влог, ето го миличкото. Ето ма и мен. Тук са всички продукти от Bell Cosmetics, които ми бяха пратени и с които се опитвам да си поиграя, докато имам впечатления и да ви ги кажа, тъй като както виждате са изключително много продукти. Някои от тях са в тестерни варианти, като например ето тези две пудри, хайлайтър, бронзър, т.е. три пудри, защото това е прозрачна блотинг пудра, матираща, завършваща и тук имаме една палитра. Аз имам една палитра, която си е като пълноразмерен продукт в сиви толп цветове и двете палитри са в моята гама, така че в лесната ми гама, така че лесно работя с тях. Аз вече съм ги ползвала. Доста ми харесват тези маски за устни. Ето ги. Те са на хипоалергенния вариант на Bell Cosmetics. Prime and Fix. Между другото, не ме дразни този спрей, защото аз или харесвам, или не харесвам спрейовете. Тук има, мисля, че още една маска. Не, Fruit Cocktail. Whatever it is. Трябва да го чекна, за да разбера какво е. Тук имаме един гел за вежди. Разбрахте ме. Наистина трябва да си поиграя с тези потоки и тези червила, които са тестерни червила. Страшно много ми харесват. Plumping Color Lipstick е това. Страшно много ми допадат като усещане на устните и покритие. Не знам какво още да ви кажа. По-скоро да ви оставя, за да се оправям, тъй като стана 8:30. И трябва да си пускам и SMS-и за зоната. Това е един пуловер от LC Waikiki. Не съм сигурна, че ще го видите, колкото и да отстъпвам назад. А, да, видяхте го. Той е просто свободен пуловер, доста е мекичък, само че е доста изкуствен. И надолу съм с дънки. И ваша дундагалка ви оставя, за да може да се гримира и да заприлича малко на човек, защото знаете грима какво прави с моето лице. А днес аромата на деня е Miss Dior Eau de Parfum или парфюмната версия на Miss Dior. Тя е ново творение на Франсуа Демаши, последното творение. И на мен тази версия много ми допада, но аз я харесвам в студените месеци от годината. Тогава изкарвам нещо пудрено от нея върху кожата си. Шипровите аромати при мен не стоят най-добре, затова предпочитам този аромат да го нося основно зимата, когато седи много добре на кожата ми. В момента само ходя и мериша флакона и викам, не, това си е дневният ми аромат днес. А тази панделка, виждате ли я? Стотици нишки лазерно такани се преплитат. Опитвам се със светкавица да ви я покажа колко е красива, защото камерата, за съжаление, особено на телефона, не може да улови цялата красота. Това е парфюма Miss Dior Eau de Parfum. Имаме си повечето знаци и символи на Dior върху него. Обожавам го този парфюм. Много ми допада в момента. Ухая си го ръкомахам пред себе си, защото съм сложила и накитките и искам да го усещам докато говоря. Знаете колко съм експресивна докато говоря. Айде, почвам да се оправям най-сетне вече. Връщам го на мястото му при неговото Miss Dior семейство. Грима се получи не лошо, започна с пълна трагедия, защото имах проблеми с самите текстури, с цветовете, например, на течния бронзант. Ружа стейнва безумно, много трудно се разнася. Ще говоря после, просто нямах много време. Ето ме близо до светлината, гледам си камерата, екрана. Но да, това е грима ми, така ще бъда днес. Чудо! Приключих с индивидуалната консултация преди малко и сега ще хапна. Взела съм си от вкъщи да хапна и съм си взела
моцарелено хлебче, което си направих. Много вкусно, въпреки че е студено, с сос маринара, който отново сама си направих. И снощи беше много вкусно, но сега се изтинали, за съжаление. Няма значение, много съм гладна. Ще се налага да ям нещо. Малко по-късно имам и часове за грим. До късно, да не ви говоря с пълността. Оставям ви. Ай! Неделя много рано сутринта е и около мен е кочина, аз съм в кухнята, защото мъжете ми спят и знаете, че тоалетката вкъщи ми е в спалнята, където са ми всички гримове. Това всъщност са несесерите от куфара, аз съм го взела вчера от ателието, но това вече го знаете. Това ми е кърпата, с която съм си подсушила косата и е метната просто там. Четките, въобще ползвах малко от гримовете днес, които съм приготвила за клиентката си. За да се гримирам. Тук имаме червилата и много исках да ви хваля. Ето тези червила, които са на нам от сайта на Додис. Аз каквито линкове мога ще ви оставя. Винаги надничайте в описанието. Доста често има линкове там. Постарала съм се да ви ги извадя. Като вчера бях цял ден с Dusty Pink и съответстващият му молив Dusty Pink. Ето ги двата молива, които са автоматични, много меки, изключително устойчиви продукти, като тези червила са като разтопено гил за червило, изобщо не са матови, но са изключително дълготрайни за такъв тип продукт, приличат на много гъст, много плътен, добре подхранващ гланц за устни, имат много леки блестящи частици, но по-скоро са сочни латексови като ефект, изключителни са. Днес ще нося мов и съответно ще нося и молива към червилото мов, защото грима ми е горе-долу такъв. Хайде бързо да го слагам и да ви се покажа. Ето това е молива Comfy Lip Pencil на NAM в цвят 04 мов. Ето така стои. Можете да бъдете само по него, като аз съм го нанесла почти по целите устни и затова моите моливи много бързо свършват, особено много меките и водоустойчиви моливи с по-гъвкава формула. Просто донасям повече. И сега ще си сложа и от червилото. Ето как стои и червилото. Аз го нанасям с четчета, тъй като не работя с апликатор на червилото. Мисля да го използвам за работа, защото много ми харесва. Никога не посягам, освен може би към някои спирали, които после не използвам на клиенти. Никога не посягам към новите продукти директно с нанасене от апликатора, просто защото ако ми допадне формулата им, много искам да ги покажа и на клиентите си, много искам да работя с тях на клиенти. Не е хигиенично от един апликатор да бъркаме и да слагаме на различни устни. Това е червилото. Надявам се се вижда. Цветовете не се виждат много-много тук. В кухнята съм си и не е много добре. Не е една обикновена жълта светлина от тавана ви се показва. Малко съм недоспала и се вижда. Нареждам всичко обратно в куфара. Малко оправям косата си. Какво ви лъжа, просто ще вържа с една шнола и потеглям към клиентката, с която имам днес час на нейния адрес. Пътувам си към клиентката и реших, че ще завърша най-сетне този ужасно дълъг влог. Това видео ще бъде публикувано най-вероятно или в понеделник, или във вторник. Не знам кога, просто наистина не знам кога. Нито имам време, нито имам очи да обработвам това видео. И щях да ви пожелая да стискате палци, да го гледате възможно най-скоро след заснемането му. Обаче как да стискате палци, като вие, когато го гледате, то вече ще е факт и няма да има никакво значение. По принцип си стискайте палци между видеята ми, да излизат по-често. Кога ще седна да снимам грим видеа и да си върна в стария си график в сряда влог и в събота грим видео, не знам. Но честно казано, мисля, че ще се пробвам да правя по две видеа на седмица, било то само влогове, някакви такива безмислени, било то някакъв качамак от други видеа. Просто искам да спра да обещавам, защото аз обещавам от сърце и душа, разбирате ли, обещавам от дъното на душата си обещавам и в крайна сметка се оказва, че понякога не мога да изпълня обещанията, които съм дала, просто защото има едни такива причини или се случва в последствие нещо, което не зависи от мен и аз няма как да го променя. Слънцето ме пече и картината става ужасна, поне това, което виждам в камерата. Ох, изчаках малко да се скрие слънцето, защото картинката въобще не беше добра, поне тази картинка, която аз виждам в екрана на телефона и която вие ще гледате в последствие, просто златните
часове от деня не са моите. Признавам си, има и хора, които са родени да се снимат на тази светлина, аз не съм от тях. И вярвайте ми, не искате да виждате това нещо огряно от златно слънце. Така, пожелавам ви прекрасна нова седмица, независимо дали ще гледате този влог в понеделник или вторник. Тук приключвам този влог и започвам новия на момента. Чао!